Спортската редакция, повторно със заеднички сили, ви подготви на хумористичен сценарио. Добър ден, Очи. Добър ден, Чедо. Деве, благослови Валишто да се обложи нам на ние нашите кошаркари да заминат нам на Олимпийските игри, па направи нещо Венецуела да направят. Чекай, Чедо, благодаря. Айде, Чедо, да ти го благословам Валивчето, да биде добитно. Оче. Добър ден, Оче. Добър ден, Чедо. Па се обложи на Маями дека че стане шампион и стана дева. Малко повече да има левчини. Айде, Чедо, во името на Отцето, взехме ти салото, още много ваки добитни левчини. Амин. Добър ден. Добър ден, Чедо. Дой вак да ми го просветиш Валишто и плати за вие нашите рекоментарки в Сръбия. За да ги фаниш? Първите 5. Да го фана ми, знаеш, да се Първите класират пет. между първите 5. Епа, айде, Чедо, во името на Гройс това година, да го фаниш Валивче, да ти биде добитно. Фала, Оче. Нищо, Чедо. Чекай. Елена Мори, що работиш? Не ли знаеш дека вие лашен подбе? Ти бе макар, ела вам!